Да. Подсечка, подсечка забравя. По, да почва първи с ръцете, първо да не чака. Първи, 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 давай. Да. Да. Първи на края един крак. Айди, винаги завършвай с крак. И крак, и крак да завърши. Забравя. Давай, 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 няма кой да чака. Два рунда са, два рунда са само. Да, и крак завърши. Искам да риташ. Ръце крак, ръце крак, първо ръка. Влизай напред. Давай, раз, два, три. Илия, три удара. Три, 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 но. Едно, две, три, давай. Айди, три. Айди, бе. Илия, без да чакаш и без да се навеждаш. Почвай, почвай, почвай! Добре. Предна, предна, задна, да. Айде, бе! Илия, бързи, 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 бързи! И кик, и кик, браво! Аре, велика, натрупай си точките, бе. Аре, бе, няма кой да чакаш. Давай, бе, тука не е на рундове. Давай, точки. Точки. Работи, работи, работи. Раз, два, три. Аре, бе. Малко повече кико и завършвай на ръце. Леко, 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 леко. Леко, леко. Стоп, стоп. Няма първи, то тук всичко е наше. Всичко е наше. Тук не е на рундове, а е на натрупани точки. А, трилеш? Да. Ай, ставай, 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 няма време. На зъбника всичко проверено. Писам, че играй. Ай, вика. И крак, и вика, и забрай крака. А, като увисни, като увисни, да. Подсечка, подсечка, Лика, не са фърлет в него, пръв дистанция. Да, и крак завършвай. Ари, Лика! Веднага, първи, първи. Илия, някой да чакаш, моето момче. Оп, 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 не такива, ей! Само чисти удари, никво навиране. Движи надясно! Надясно! Илийка, надясно! Айде, ей, почвай да играеш, ей, момче! Илийка, играй! Почвай! Ръцете! Тръгвай на ръце, ари, бе! Ари, бе, Илия! Добре, добре! Давай, раз, два, три! И кик! Завършвай кик винаги! Винаги завършвай кик! Крак, крак. И крак! И крак! Дай лоху, бе! Ари, бе! Давай, лоху! Да! И пиши! Надясно, надясно, надясно! Надясно влизай на ръце и завършай кик! Ай сега, флеш, флеш, флеш. Давай, давай, давай. Първи, първи. Илия, първи, първи. Първи на ръце искам да тръгнеш. Пробай сега на ръце директно. Ай, и завършваш. Пак. Пак. Пред назад, напред, напред. Давай. Леко, леко, леко. Дай последната. Давай, давай, пошли. Yes. Чистата победа. Да излиза Васил Симов Интер Червенаро срещу Методи Майков, право Борисин.